Обаждах за оператора. Имах 2 лева и 60, 2 лева и 54, колко стотинки не знам. Ама взимаха ми стана 2 лева и 20 и колко стотинки. Трябва да го взимат. Разбирам с удоволствие, ще ви предоставя тази информация. Връзката с оператор е на цена от 15 стотинки. Еднократно се взима тази сума. Също така и 3 стотинки е връзката с автоматично меню звезда 88. По този начин връзката с оператор се е на цена от 18 стотинки. И през малко с ваша колега, с кой колега съм говорил? Може да му кажеш името? И дали да дойде на телефона. Разбирам какво точно е вашето запитване. Както ви казах, 15 стотинки е връзката с оператор и 3 стотинки автоматичното меню, 18 стотинки. Човек, през малко, що ме взима стотинки, човек? Що взима стотинки? 2 лева ми си. 2 лева? 2 лева? 2 лева, да знаеш. 2 лева. Той знаеш ли, човек? Аз пари не се скарам от газа си. 5 лева са 2 лева. Аз го зареждам. Чакай малко. Аз го зареждам всеки ден с 6 лева. Той знаеш, от 6 лева от 10 излиза, човек. Ти го знаеш той. От 6 лева от 10 излиза. Вие си взимате заплата там и ха-ха-ха, хи-хи-хи. Нали? Както ви казах, господине, преди да се свържете с наш колега, вие сте имали текущ баланс 2 лева и 44 стотинки. След това сте таксувани 15 стотинки за този разговор. Да, бе? Да, разбирам. И текущия ви баланс е станал 2 лева И нали е без... 29 стотинки. Това е причината. нали е... Сте таксувани 2 лева за този разговор, 18 стотинки. нали е безплатно, човек? Как 2 лева, девет? Как 2 лева? нали е безплатно? Как 2 лева? Се таксува 18 стотинки. Какво се таксува за 18 стотинки, човек? Нали е безплатно? Този разговор в момента, който водим господина, ще ви струва 18 стотинки еднократно. Казах, самата връзка с оператора е 15 стотинки и 3 стотинки се таксува връзката с автоматично меню звезда 88. Човек, аз съм тракторист. Ми се иде малко там на нивата и давам пари на ваучер. Вие ще ме взимате... Чакай малко! Чакай малко! И аз там давам пари за ваучер, вие ще ме взимате пари. За кой ли ги взимате, човек? За кой ли ги взимате? Безплатно не може ли? Как ще таксува 15 стотинки? Знаеш колко поти за очилото ми? Колко поти за очилото ми? Колко съм платил за участие? Ти то знаеш ли, човек? Колко съм платил за участие? 6 лева съм дал за участие. Ти то знаеш ли, човек? Точно така, може да направите регистрация в интернет страницата на ИТО и да проверите вашата електронна разпечатка за последните 90 дни. Може да проверите всички изходящи разговори, които сте провели. Просто видите кое е продължително разговора и как сте таксували. Героем да излязкам. Но не виждам за какво имате претенции, не изпълните ли телефонни коректно. Аз направо ставам луд, човек. Сам съм на нивата. Давам пари за той телефон, само за сметка на ваучера, бе. Чули за Емтел. Не съм друга абонамент на Глобо. Утре сменям карта на Глобо и малата да знаете. Това е ваш личен избор, с нещо друго, ако мога да ви бъда полезен. В Европа що е това ефтино, човек? Кажи ма, само. В Европа е що е ефтино? Ще си да купувате тази прима карта, господине. Много добре е било описано, са били описани условия. Чайма, случайно ако изляза в чужбина, кой ще стане? Той карта в чужбина ще бачка ли? Да, в момента тази карта, от която се обаждате, вие имате активиран роуминг. И ако ми кажете до коя страна мислите да пътувате, мога да ви информирам относно цените. Ако ви кажа, ще ви дам на съд, вероятно ви казвам, ще ви дам на съд, да знаете. Декно отивам утре в съда, ви давам на съд. Поради каква причина, какво е основанието, поради което желаете да не дадете под съд, господин? За какво претендирате? Много пари взимат тия, човек. Много пари. Аз
използвам карта от 10 години съм на Intel и взимат много пари, да знаете. Сумата и пари взимате. В момента тази карта, от която се обаждате, се нарича примерно час и в зависимост от сумата, с която предадете, разговаряте на цена. Моят семейство... 3,5 стотинки на час с номерата в група семейство и приятели. Също така, вие имате въведени два номера в групата, с които може да разговаряте на тези... Кажи ми номера. Аз ще ти кажа, кажи ми номера. Може да проверите номерата, които сте въвели в групата безплатно, като изпратите празен номер 1791. Така ще получите в отговор номерата, Аз не разбирам какво. Кажи ми номера. Кажи ми номера. Коя? Кой номер желаете да научите, господине? И двете. Както ви казах, начинът да проверите номерата и да пратите празен SMS за номер 1791. Аз не давам за извън, пак ще вземи пари и искам от вас да чуя тая номера. И двете. Веднага. Господине, начинът е това. Аз нямам възможност да виждам вашите номера и SMS е напълно безплатен. Няма да бъдете таксувани за този SMS. Нужно е празен SMS 1791 да се изпрати. Ще взема ти пари, нали? Ще взема ти пари. Ще взема заплати. Те не SMS-а както е. Няма да бъдете таксувани за този SMS. И заплати си взимаш, нали? Много заплати си взимаш. 1500, нали? Кажи ми номерата веднага. Други въпроси относно тема картата, от която се обаждате, имате ли, господине? Кое не можа да ме разбера? Не ви разбрах, господине. Бихте ли повторили вашия въпрос? Не можах да ви разбера, викам. Бихте ли повторили отново ми зададохте, понеже като беше лоша и не ви разбрах? Може ли да ми кажете тези двата номера, дето съм ви дал и не мога да ги скарам тук и ще ме взимате пари, като ги изпратаме SMS, ще ме взимате пари. Кажете ми номера и аз ще разбера. Както ви казах, не виждам номерата, които сте въвели, господине. И ще прекратя разговора. 51, който е напълно безплатен и няма да бъдете таксувани. Колко номера имам сега аз там? Кажи ме. Имате въведени два номера. Кажете ми тези двата. Кажете тези двата номера. Който е? Кажете ми тези двата номера. Ти лупи си, бе, кажи ми тези двата номера, бе, кажи, бе. Кажи. Въобще 1000 пъти го повтори, кажи ми тези двата номера. Аз ще ги стреля. Човек, ти лупи си. Кажи ми тези двата номера, ако не ми кажеш, ще ви дам на съд, ще ви бам мамата и всичко. Чули, хуя. Капът. Знаеш, че си дай ба.